партньор в кампанията на УНИЦЕФ заедно от детската градина. Тя има за цел да осигури среда, която подкрепя всички деца да учат и играят заедно от най-ранна възраст. Това е кабинета на психолога и логопеда, но много деца и родители наричат тази стая вълшебната стая. Проблемите, които решава тази стая, са свързани с това да се стартира максимално рано подкрепата за децата и семействата, когато са налице определени обучителни затруднения. При децата всичката работа, която ние извършваме като специалисти, минава през играта. Материалите, които ни бяха осигурени благодарение на IKEA, всъщност са именно такива много тактилни, които за децата с специфични потребности са изключително полезни, защото те водят до развитието на сензорната система и така ги стимулират да продължават да достигат все по-високи нива в своето развитие. Важно е тази инициатива да продължи и да се разпространи в цялата страна, в много повече градини, тъй като необходимостта от съществуването на едно такова пространство във всяка детска градина е ключово за процеса на приобщаващо образование. То дава възможност както за работа на специалистите, психолог и логопед, така дава възможност и за това децата, семействата да получат подкрепа навременна, ранна, за да може те да получат един по-добър старт от тук насетне, както в детската градина, но така и в училището от тук насетне. Дългосрочната цел на проекта е да информира обществото за необходимостта от приобщаващо образование, както и да работи за подобряването на законодателството и политиките в тази сфера, така че всички деца да могат да се развиват в подходяща и недискриминационна среда спрямо своите нужди.